Готови за тръгване. Чао, чао, чао. Що не го заснехли? Що не заснехли го френянците как се изпреварват на косна в мъглата? И 3 литра червено или бяло вино. Светът около нас е дигитален. Защити мобилните си устройства от счупване. Направи ги по-красиви и силни, като Имаш батерия. Да, или така. Пак мога да нарежа. Еле ре моракимо да се скисо. Ела де моракимо да се скисо. Да се скисо! Да се скисо! Сома му. Мама му. Сома му. Паркирал съм си колата пред блока, в който живеех преди. И сега минавам да взема нещо. И отиваме да се правим щайги. Ева на съкена сме едната път. Ре... Къде ще Камариша? Не знам какво искаш да кажеш. Камариша. Ева къде? Макарисо. Моракимо. Макарисо. Макарисо. Май на испански са топки. Май на македонски. На македонски са топки. На испански е кохонец. Ай, пендехо. Ей, Еле ре. Еле. Не заедно е. Иланио! Иланио, ела тук! Не ми се снима вече. Милиони лайна ще се само да се прибера. 100% съм сигурен, че това ключ после ще го изтриеш. Няма! Не правиха изкуствен интелект и той педера се оказа. А тая песен, помниш ли я? Авторска. Какво ще кажеш? Да ме разтриеш. И всички фастунгели в мене ти да втриеш. Да ме разтриеш тази нощ.
отиваме там горе. Кажи ми как да кажа на гръцки. И така, приятели, отиваме там горе. Еле не педя, паме екипано. Също, което каза той. Та се е скисо. Момчета, къде си бе, моите момченци, къде си? Такова бъркал съм с това. Спините. Супер. Ай към морето. За всичко,